е на резервната скамейка. Луис Филипе заменя Мартин Кавдански. Чавдар Ивайлов взема мястото на Иван Нешков, който дебютира от първата минута. Очевидно не иска Любослав Пенев да прави промени, когато 11-торката функционира достатъчно добре. Октай Хамдиев остава и за Венсан Марсел. Изстрел от дистанция след това на Георги Вълчев. Изпълнение, което преминава покрай вратата на Федерико Бариос. Последните си 5 визити пък Хевер има 2 победи, 2 загуби и 1 равенство. Марк Емилио Папазов. Изстрел на Марк Емилио Папазов. Имаше и рикошет в Диего Ферарес. Първата по-сериозна опасност става факт в 14-та минута. Папазов в наказателното поле след центрирането на Октай Хамдиев, при което имаше рикошет в двама от тримата централни защитници. Третия в лицето на Диего Ферарес пък успя да блокира изстрела на Марк Емилио Папазов. Нещо, което до голяма степен направи така, че да ни... Нулеви равенства и в останалите двубои, които се играят в момента. Берое срещу Пирин Благоевград и Спартак Варна срещу Септември. Значи Цветанов изпълнява корнера. Изстрел с глава! Чудесна възможност и за Боте Враца в 22-та минута. Боте Враца отговаря с чиста възможност, след като Марк Емилио Папазов беше близо до попадението преди малко за Хебър. Точно така, то е факт. 0 на 0 между Боте Враца и Хебър след 45 минути футбол на стадион Христо Ботев в Северозапада. Октай Хамдиев ще остане на върха на нападението за Хебър. По другия фланг отляво пък ще действа Георги Търтов. Без промени в Боте Враца, там Федерико Бариос е на вратата. Пред него в защита са Луис Филипе, Меси. Цонков доста случаи, в които е категоричен във въздуха. Това спомогна и за организацията по-нататък в действията на Хебър. Октай Хамдиев търси подаване към Венсан Марсел. 1 на 0 за Хебър в 48-та минута. Спечелена топка от Стефан Цонков в средата на игрището. След това добър пробив отляво от Октай Хамдиев. Добро включване. Обработва топката в достатъчно добра позиция се намираше той. На по-удобния за него ляв крак дойде топката, съответно достатъчно качествено беше отиграването от Октай Хамдиев. Диол Барбоса не направи достатъчно, за да спре топката или поне да я изчисти от пътя на Венсан Марсел, което остави 13-та позиция и в двата мача обаче достатъчно време за още попадения. Чавдар Ивайлов. Хубаво е подаването на Чавдар Ивайлов. Изключително близо за втори път в днешната вечер е Меси до попадението. Достатъчно силен изстрел. И пак Георги Вълчев най-близо до Меси. Така беше, ако не бъркаме в предходната ситуация, когато на Петър Дебърлиев. Диего Фераресо. Трес позиция, от която да стреля евентуално Диего Ферарес. Опита комбинация с Клери Сербер. Не се получи тя. Чавдар Ивайлов. Още един случай, в който отнема топката в средата на игрището. Пас е за Даниел Генов. Резултатът е изравнен. Много бързо Боте Враца отговаря на удара, който получи в 56-та минута, след които излезе напред в резултата. Колкото подаване още веднъж на Чавдар Ивайлов към Даниел Генов. Той сложи топката на пътя на Клери Сербер. Може би най-лесната задача от това нападение остана за Клери Сербер, който просто трябваше да прати топката в упразнената от Петър Дебърлиев врата. Дълъг пас от Дебърлиев вече има повече резон в тези дълги подавания, тъй като по-солиден физически Анти Живкович. Октай Хамдиев с технично изпълнение докосване от Федерико Бариос, струва ми се имаше. Дали тук Хебър ще получи възможност още веднъж да излезе напред в резултата? Отговора е да. В 66-та минута Хебър ще има правото да изпълни 11-метров наказателен удар. Може неговото попадение да донесе радост на привържениците на Боте Враца, може да донесе и огромно разочарование за Хебър. Михайлов след това имаше рикошети в Живкович, струва ми се. В крайна сметка топката преминава покрай вратата. Беше центрирането на Алехандро Серано към близката града. Диого Барбоса също замесен в разиграването. Претенциите са за евентуална игра с ръка на... Да видим дали Георги Вълчев или Бариос. Изстрел на Вълчев много близо. Федерико Бариос до това да отрази опита на централния полузащитник на Хебър. Това обаче не се случи. В 67-та минута гостите отново излизат напред в резултата.
лови ъгъла Федерико Бариус. Нямаше толкова сила в изпълнението на Георги Вълчев, по-скоро добре насочен удар от него, има защо и да се ядосва Федерико Бариус, а пък радостта в още един момент в тази вечер е за отбора на Хебър, който пак повежда в резултата. Получи възможност да играе с топка в крака, да се надиграва с противников футболист Алехандро Серано, пък... Марко Мажука пък взема позицията на Брайан Перея. След това и Роберт Мазан замесени в действията. Тук вече хубаво подаване надясно към по-свободния фланг в нападение. Анти Живкович има подкрепа от Лорен Марозин в наказателното поле. Лорен Марозин. Хубаво подаване към Стоян Стоичков. 3 на 1 за Хебър в 79-та минута. Включилия се като резерва Стоян Стоичков, оставен на чиста позиция в наказателното поле. Асистенцията отива на сметката на Лорен Марозин. От самия Стоян Стоичков пък тръгнаха част от действията в защита. След това Октай Хамдиев беше човек, който подаде топката надясно към Анти Живкович. Видя включването, видя добрата позиция на Лорен Марозин. Диего Ферересо не можа да направи достатъчно, за да спре Лорен Марозин. Оттам насетне пък нахлуващия на скорост Стоян Стоичков с първото си докосване. От около 10 метра успя да преодолее Федерико Бариус. Попадение сходно на първото, което Хебър успя да реализира. Продължават резултатите в другите два двобоя да са такива, каквито ви споменах и преди малко. Бероя води на Пирин с 1 на 0. Спартак Варна води на Септември с 1 на 0. Брайан Мендоса. Коварно изпълнение от Брайан Мендоса. Реакция имаше от Петър Дебърлиев, само че Марко Мажуга се оказва на правилното място в правилния момент за Боте Враца. Марко Мажуга не е явно и заключителните секунди на този двобой ще са изпъстрени с напрежение. Беше добре насочен на първоначалния изстрел към вратата на Петър Дебърлиев. Успя той да реагира. Разтегна се максимално Петър Дебърлиев при опита на Брайан Мендоса. И достатъчно сила имаше в това изпълнение на Брайан Мендоса, за да затрудни максимално. Федерико Бариос търси Меси. Успя Меси да отиграе, не можа да намери някой от своите съотборници. Топ, която преминава покрай Лорен Марозин, но това са и последните действия.